Добро утро на всички! 18 септември. Току-що се събудих. Часът е... 8:15. Както вече разбрахте, реших да качвам мръсно и сега ще се претегля да видя колко килограма съм и да ви покажа колко съм качил. Седемдесет и 800, 18 септември. Сега ще закусвам, след което трябва да тренирам корем. Вече знаете каква е тренировката ми за корем. За новите абонати, които не знаете, върнете се, направил съм клип, изгледайте го, надявам се да ви хареса. Ако е така, харесайте го и го споделете с приятел. Останете с влога. Това беше закуската простичка, както винаги, 120 грама овесени ядки с прясно или кисело мляко. Закусих, в момента е 8:30. Имам няколко задачи да свърша, след което отивам да правя корем, както ви казах. Останете с влога да разберете какво ще правя след това. Малък! Малък! Гомня! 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 Ела! Ела! Кой е? Кой е? Кой е? Ей, гледай го! Гледай го, какъв е грозен! Гледай го! Грозен! Грозен! Чао. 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 Маци. Ела. Маци. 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 Чакай. Чакай, ма. Чакай. Стой. Стой. Маци. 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 Не дей да бягаш, ма.
Маци! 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 Стой! Стой! Оле! Оле, още едно! Маци! Маци! Яд ме хвана, че не можах да погаля старата котка и ми избяга, но на следващата улица срещнах трите малки и ги погалих. И ми мина яда, отивам да правя корем, така че останете с влога. Време е за корем, както ви казах. Време е да стартираме седмицата с тренировка за корем. Сутринта, вечерта тренирам гърди, предно и средно рамо и трицепс. Две упражнения за долната част на корема. Още е тук на 72,500. Както ви казах, ще се жертвам за абонатите, ще кача мръсно, знам, че ще кача доста мазнини, но винаги съм бил чист, виждали сте ме така. Искам за тези, които са по-пълни, да ме видят как ще изглеждам дебел. Ясно ми е, че на 85 кг няма да е само мускулна маса, но това е, взел съм решение, искам да помогна на по-пълните да проследят процеса на чистене, пък и за мен е предизвикателство да кача толкова килограми. И според мен ще налея доста в слабите ми мускулни групи, като краката, ръцете, рамото. Затова започвам да правя корем без повече приказки. Стартираме седмицата подобаващо. Две упражнения за долната част на корема, едно за горната, странични и накрая вакуум. Тези, които не са гледали тренировката ми, да се върнат назад в канала, да изгледат клипа. Обяснил съм я подробно, изпробвайте я, дано да ви хареса, дано да ви помогне. Останете с влога. Обясних ви защо е важно да загрявате преди тренировките си с тежести. 3 минути на колелото, след което ще загрея и ставите. И чак тогава преминавам към тренировката си за корем.
Както видяхте, бях до банката да свърша две важни задачи. Часът е 3:15. Време е да упражним готварските си умения, нищо сложно. Простичко хранене, 5 цели яйца и 100 грама макарони. Придържам се към простите хранения, не ми трябва да си усложнявам живота още повече. Mental paralysis. The guy can't make up his mind and it becomes a disease. Pretty soon he knows he's got it. The guy says, well, I know I'm on the thing. So here's the key. Turn this coin over and become a believer. And there's many things to believe in. One of the major... Здравейте хора, приключих с тренировката си. 9 часа вечерта. Отнеми около 2 часа и нещо. Много съм изморен. Беше дълъг ден, но ми хареса какво направих. Беше продуктивен. Не си губете времето. Всеки може да каже, че има някакви мечти, някакви цели, но трябва да вложите доста работа. Не се оправдавайте, не слушайте хората, вярвайте в себе си и работете здраво всеки ден. Сега ще ви покажа какво ще ям. 4 телешки кюфтета. Може би ще ям още нещо след това и тук завършвам влога. Надявам се, че ви е харесал. Помогнал е с нещо и ще се видим в следващото видео. Опа! Yeah, baby!